В днешният епизод ще строим подземни бункери. А дали ще ставам за работник, предстои да разберете. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в Bunker Builder Simulator. Игра, която ми се стори интересна и реших да я пробвам. За жалост е само демо версия, така че този епизод ще си остане единствен за момента. Ако ви е харесала играта, след като изгледате епизода, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, а вече сме адски близо до 500 000. Така че, като гледам до средата на другият месец, ще сме ги направили без никакъв проблем. Също така, вчерашният епизод на Дорс има почти 5000 лайка, което значи, че възможно най-скоро ще гледате и другата част. Но това зависи изцяло от вас. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ето, знаех си. Някой ден ще ми се наложи да стана общ работник и този ден настъпи. Ама, какво да се прави? Животът е несправедлив. Сега да не губим повече време и да започваме с правенето на първият бункер. Така, трябва да интеракна с лаптопа, за да изберем първата мисия. Имаме туториал, след което молба от приятел, нови хоризонти и други глупости. Еми, да започваме! Хо-хо-хо, бетено баркачка. Учат ме как да ходя. Абе, пичо, е това, че съм общ работник, не значи, че съм инвалид. Абе, вземе лопатата, брат ми. Оле-ле, време е да копаеме. Дай му. А къде да го изхвърля? Аз мога да събера още по лопатата. Само, че трябва малко по-насам. Някой иска ли да го халосам по лицето с това нещо? Имам 476 000 долара в банковата сметка. Красота, бих казал. А как да го изпразня? Май не, трябваше тук. Както и да е. Давайте да копаем. Ей, тук ще го изхвърля. Добре. Разбрах какво трябва да направя точно, така че давайте по бързата процедура. Интересно ми е това дали ще се натрупа. Да. Само, че взимам 2 кубика земя и я трансформирам в нищо. Буквално в нищо. Малко тука реализма куца. Така... Ай, това малко го изорах в повече, ми се струва. Той трябва ли да бъде почистено? Мисля, че да. Ето така. Кеви ме колко много събира тази лопата. Но все пак е игра. А! Свърших си работата. Добре. След което трябва да си взема ръкавиците. Да отворим менюто. И да отидем на Placement Mod. Така, трябва да избера това и... И този туториал. Добре. Оставяме тук. Готово. Таблета. Трябва да вземем планкове, мисля, че купих. Аха, ето го. Един планк. Ууу, трябва да го поставя тук, така. Айде, режем! Ау, това беше бързо. Взимам. И... Това трябва да го поставя тук. Къде отиде? Аха! За да можем да излеем бетон. Добре, взимаме това чукче. И трябва да натисна тук, за да започнем някаква мини игра. Айде. Добре. Това ми харесва. Ама, заковах само от едната страна. Другите май автоматично са се заковали. Връщаме се пак на ръката, след което отваряме таблета и купуваме цимент. Взимаме го и слагаме тук. Трябва ни обаче още едно такова чувалче. Слагаме и пускаме. Само вода не добавихме, но окей. Спираме го. Трябва да вземем кофа и пълним. Пъц! Добре, добре, добре. Много бързо стана. Отваряме тук. И след което трябва да се върнем и да отидем на туалетните. Къде да поставя туалетната? Ами... Ето тук. Готово. След което трябва да вземем отвърка и предполагам да я монтираме. О, да.
Айде завъртаме. Буквално завъртаме болчетата на най-малко важното нещо и изведнъж туалетната е готова. Интересна работа. Така, таблета. И можем да завършим с първият туториал. А най-интересното е, че тези бункери по принцип трябва да ги правим под земята. Така. Отиваме тук. Като това ще бъде поръчката на стар приятел. Ето сега ще трябва и стени да вдигаме. Това ми харесва малко повече вече. Къде трябва да копая обаче? Мале, дал ми да изкопая насам. Моля. Това нещо не са го направили като хората. Но все пак само демо версия е. Ами, трябва да поставим бот. Така че... Давайте да изкопаем достатъчно дълбока дупка. Аз май ще изкопая до ядрото на земята. Мама мия! Така ли трябваше да стане или тук трябваше да го вдигам? Не, не, пише ми да изкопая. Добре. Дали мога да сляза още надолу? Все пак бункерът е подземен. Добре. Аха, добре, стигнах до края на земята. Аз ви казвам, ще стигна до земното ядро. Само гледайте. Може би по-нататъка трябва да добавят нещо по-добро от просто лопата. Един багер би свършил чудесна работа тук. Опаля. И играта не е много оптимизирана, между другото. Но няма значение. Давайте и така по-далеко да копая, че да не пропадам толкова много. Ще стане готино иначе. Така. Мисля, че скоро ще ми даде да поставя основа. Я да видим. Какво беше? Планкове трябва да поставя. Не, не ми дава. Всъщност това трябваше да поставим първо. Оп. Еми, нека го поставим. И по него ще се ориентираме на къде да копаем. Ето така. Това е като блупринт само, за да ни ориентира. Ето насам още малко. А входа откъде ще му бъде, нямам никаква представа. Предполагам с люк отгоре, не знам. Мама мия. Изкачването вече стана малко трудничко обаче. И стръмно. Ето вече се вижда. И това гълче, това тука не сме го изкарали още. Сега ще се погрижим и за него. А така. Да им фърна ли малко тука в двора? В саксиите на жената. Ех, не мога. Еми и тук. И тук не мога. Пу! Аз съм поставил две такива ли бе? Това моли да го разкарам по някакъв начин. Чайте да видим как става премахването. Ето го. Махаме това. Зачудих се аз защо чак на там ми го дава. Хух! И най-после сме готови. Сега, трябва да поръчаме дъски. Ето така. И да ги нарежем. Айде тука. Пъц! Готово. Слагаме. След което отверката. О! Този път ни трябват 4 дъски. Добре. Явно преди само за туториала е била една единствена. Реализма се засилва. Харесва ми. Айде режем и това. Поставяме тази последната. След което трябва ни чукче.
заковеме пироните. Да видим сега дали ще ги заковем от всички страни. Да. Добре. Това ще го сънувам направо. А, не беше от всички, само от две страни, окей. Сега ни трябват две кофи с цимент. Поръчвам две такива направо, пълним. Пускаме миксера. Вадиме кофата. Опа, трябва първо да го изгася. Готово. Люп. И още една кофа. Готово. Първата задача е изпълнена, след което трябва да вдигнем стени. Сега обаче аз никога пък не съм вдигал стени. Как за бога може да се случи това? Build mode. Така. Части. Ето. Имаме стена. Едно, две, три, четири. Готово. Трябват ни ето такива. За една стена по 4. О, тук бая пари ще заминат. Уля-ля. Знаете ли какво? Чайте ще ги изхвърля долу. Escape to drop и escape-а ми спира играта. Интересно. Къде го поставих това чудо, бе? Пише, че на тази стена, но не го виждам. Може би ако го завърша, ще ми го покаже. Ао да! Това е нещо друго. Само че ще е хубаво, ако ескейпа работи. Сега тръгна. Сега не иска да тръгне. Окей, игра. Както кажеш. Але, хоп! Мали, построихме Софийски затвор. Трябват ми още малко обаче от тези. Пъква понякога. Тук, например, ми взе 3. Тук ще ми вземе 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ли поръчах? Не, 4 поръчах. Как? Броих, не знам. И последни 4 за тази стена. Не ми дава да ги поставя като съм отгоре. Това е малък проблем. Не е много комфортно всеки път да падам. Опала. И последно такова, след което с отверката трябва да направя нещо. Аха, на болчета ще бъде. Абе, не трябва ли да се държи на нещо по-здраво? Нещо... Тия болчета ми се струват твърде малки. За такава гигантска конструкция. Окей. Както те кажат. А, той излезе, видяхте ли, аз ви казах. Ментета. Ще вземе човека да го затрупа. После аз съм бил виновен. Мале, това е колко бавно става, ще откача. Ох, последни 4 болта. Готови сме. Сега ни трябват планкове отново. И то бая ще ни потрябва, така че давайте направо да поръчваме. Ще ми дадеш ли отдалече да го поставя? Не. Аз мога и с десен бутон да ги оставям. А къде отиде това? Земята го изяде. Моля. Ще го изядеш отново? А, не го изяде този път, добре. Хале, хоп! Не стана работата. Добре, дали тази част може да бъде малко досадна. И тук какво трябва да направя? С цимент, добре. Имам две кофи цимент, така че... Да се погрижим. Боц! Ооо! Красота! Много добре, давайте да направим и другите. Нека нарежа на бързо дъските. За да не се занимавам после. Айде, последна дъска. Добре. Сега да поръчаме цимент. Защото ни трябва още. Така. Обаче първо трябваше да взема кофата. Този го пускам. Ще ни трябва обаче още веднъж май да поръчаме. За една кофа май няма да стигне.
точно за една. Пу! Много мразя така, като са го направили, да не стига за съвсем мъничко. Пълним. Опаля. А! Откъде издикна, бе? Добре, както и да е, готови сме. Сега, трябва да построим стълба. Къде е тази стълба обаче? Трябва да поставим легло, което ще сложа ето тук. Опаля. Да-да, с такива болтове правихме и стените. Правим и леглото. Значи ще бъдат много здрави стените. Готово е. Трябва да поставим и туалетна. Там където спим, там и да... Аха, да ходим до туалетна, да. Защо не? Но да, все пак е бункер. И много ми е чудно къде се намира тази стълба, която трябва да поставя. Някъде тук трябва да е. Аха, ето я! Къде да я поставим? Ето така. Трябват ми две такива метални. Едно. Две. Харесва ми как става. Това вече е малко по-реално. Нека го завинтим. Четири планка. И ще ми трябва още цимент. Добре, направо да го пусна това нещо да бърка. Ей, станах професионален майстор, аз ви казвам. Ако някой има нужда от общ работник, да ми се обажда. Айде, готово! Готови сме! Ах ти готиня бункер си направихме, какво ще кажете? Сега по принцип ще бъде много яко, ако мога да върна тук тази пръст и реално това да бъде запълнено, обаче чак толкова реалистично не са го направили. Прилича на един изакан куп в двора ни. Но да, ще свърши работа при война. Нищо, че е доста видим. Та хора, надявам се този епизод да ви е харесал на играта. За жалост е само в демо версия. И... да, това е. Нямам повече от нея. Надявам се възможно най-скоро да пусна цялата версия и да се забавляваме с нея още повече. Разбира се, вие ако желаете това да се случи, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и да не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!